Здравейте хора и добре дошли във втори епизод, във втори епизод на моето Skyblock. Леле колко ми е бързо мишката. В моето Skyblock оцеляване, епизод 2. Малко отдавна не съм играл и влезнах преди малко. Видях, че съм събрал доста cobblestone, защото нали казах, че ще правя в този епизод спаун, за да имаме храна, ресурси и всякакви други бонус екстри. Променил съм малко cobblestone генератора. Все още лавата си е там, водата тук, но свалих малко надолу, за да мога да фарма cobblestone AFK. Има малко кирки. И AFK е защото когато да речем взимаме една кирка, слизаме долу в дупката и да речем заставате някъде близко до това и натискате и държите. Или променяте контролите от настройките. Контроли е тук първия бутон. Атакуване, разрушаване. Го променяте с някой, който ви е близък по клавиатурата, да речем. Аз обикновено слагам Alt. Поставям нещо, което да ми застопори бутона и си върши някаква работа. Но кофтото е, че стон кирките си изхъбяват бързо. Затова стон кирките си изхъбяват бързо, така че не е много AFK. Напред пак е малко време. Трябва да отделите. Другото, което е, поставили сме шейдъри. Между другото, водата изглежда уникално. А като се потопите, изглежда още по-брутално. Валя сняг. Посъбрали сме малко сняг. Имаме 5 блока сняг, така че ще трябва да отиваме до другия остров, евентуално ако остане време, за да вземем pumpkin seed, тиквата, тиквени семки, единени мисля, че има и обсидиан. Ще стигнем там и ще видим какво има. Ще обясням по-късно за другия остров, само си отсечеме дървото. Какво говорех? Ще отиваме по-късно до другия остров. Сега днес ще се позанимаваме с нашия спаун. Между другото не знам, ако не ви хареса, понеже наскоро излезна 1.9 снапшота. Снапшот. Излезна 1.9 скоро и се чудех дали на 1.9 да го играя или с шейдъри. Лично мене шейдърите по-ми харесват, отколкото 1.10, защото 1.9 всичко е променено. Така че кажете вие какво предпочитате. Лично мен... Лично мен 1.10 ще ми бъде интересно, но като нямаме end портали и тем подобни, малко се губи идеята. При дропа един и същ, така или иначе. Няма много голяма разлика, но са променили мобовете много. Така че оставете долу в коментарите на какво да играме с шейдъри или с шейдъри или на версия 1.9. Cobblestone е в мене. Да оставим тия неща тук. Между другото ще ни трябва торче. Тук съм направил малко charcoal. Си вземе дървото. Си направим малко торчове. Защото принципно на Skyblock... какво правя аз? На Skyblock, ако поставим камъни на разстояние някакво, до 12 купчета в страни от местото, където ни съживява, ако поставим повече купчета от 12 и почва да се спамва. Да речем тук, ако поставим повече от 12 в тази редица и ще почва да се спамват мобове. Което за момента не ми трябва, защото нито гиър имам, нито нищо. И затова не знам. Малко ще започнем. Се надявам скоро да изгрее слънцето, луната. Още много далече от изгряването на слънцето, така че ще го направим бързо. Да започваме. 2, 3,
на всеки път ще слагаме торч, за да не се спалне нещо. Мисля, че тук е добре, малко да разширим платформата. И спалма няма да е една просто платформа, на която да ходим и да харгасваме всичко, което се съживи. Спалма ще бъде в небето, на 24 купчета височина трябва да е, за да измира всичко, което се съживи там. Правим малка платформа. И няма материал, който да е бърз за чупене, а камъка ни трябва. И ще си направим малко дърво и една нова брадва, че другата ни брадва е почти пред чупване. Така, това тук, това тук, това тук. Това го преместим тук и може да започваме полека-лека. Само дано да не умрем. И къде да бъде, къде да бъде? А тук разшириме още малко. Опа, тук вече почва да става тъмно. Най-важното е, когато почва така да става тъмно. Имате някакъв тъмен участък. Това означава, че тук светлината намалява. И може да се спалне нещо. А тук в момента е един скелет и заминаваме. Така, малко разширихме и да се качим. 18. 19. Ти сериозно ли, бе? Ох. Малко ми лагва компютъра. Това снова може да го загубим. Трябват ни две купчета. За Snowman. 19 и 3. 22. Трябва ни още едно. Едно cobblestone ще използваме. Окей. Добре, че се върнах без кирка. Доставяме койла. Така. Сега почваме. 1, 2, 3. Така, до тук са 22. На нас ни трябват от 23. Не, всъщност ни трябва 24. То даже почва. О, супер, слънцето идва. Окей, трябват ни принципно 24 блокчета височина, за да като паднат мобовете долу. Аз трябва да отида първо до недъра. Омага. Добре. Промяна в плана. Гадост. Първо трябва да отиваме до недъра, за да може да си вземе другата вода, което означава, че първо ще отиваме до другия остров. Ох, как може да съм толкова глупав? Окей. За малко си чупиме това. Добре. Много кеф е на снапшота, слънцето как е настрани. Извинявам се. Да си вземе. Сенките са уникални. Ето, може ли се и порасне някое дърво. Така. Всичките снежни топки ни трябват. Събрахме ли ги всичките? Да. Добре, и отправяме се към другия остров. Има ли нещо важно? Освен задника си, май друго не. Окей. И продължаваме към другия остров. Най-важното нещо за другия остров, когато стигнем до него, е да не го докосваме. Защо? Защото когато докоснете, има при той генериран Sand Ice. С кактус, с всичко. И ако
скочиме върху него и той ще се диспалне и ще падне целият сенд долу. При съндъка ще продължи да си лети, но сенда ни трябва. О, забравих да кача. Ще гледам за следващия епизод да кача и квестовете, които имаме. Колко служих аз? Там един торч. Тук един торч. Тук един торч. Върши работа. Добре. Приближаваме се. Шиптваме. Да не паднеме. Малко ми лагва компютъра. Така. Още ли да е? Май няма ми стигне къбълстоуна за спаун. Нищо, поне да отиваме до недъра. Малко промяна в плана. В движение. Защо ни трябва... Още малко. Може би, да. Добре, ще пробваме. Защо ни трябва да отиваме първо до недъра? В недъра... Да. Сега не знам как ще се получи това. Когато отиваме в недъра имаме още едно блокче лед, което ще ни помогне да направим Infinity ресурс за вода. За какво идох? За кофта. Така. Взимаме тука. Взимаме кофта. Взимаме водата. И отиваме да я пуснем. Защо ще пуснем вода? За да може да построим блокчета отдолу, за да може да направим платформа под Сент Айсланда. Така. Супер. Да отивам си оставим кофта. Да, ще си направим Infinity вода, защото за спауна ни трябва доста голямо количество вода. Тъма ще може да се подготвим малко и за... инструментите да си оставиме. Торчовете, всичко тук къбълстоун. Че не ми се копае отново. Ще ни трябва един стак и нещо. Ще прежалим ако паднем. Окей. Отиваме. Водата я пуснахме, защото... това ще бъде интересно. Как ми се размазваше по принцип. Водата я пускаме, защото като скочим в водата... Долу има някакво блокче. Окей. Като скочим в водата и плуваме нагоре и мога да строиме. Така. Поставяме купчета и купчета и купчета. Сега ще поставим едно тук. Оп. Така. Добре. Малко се дайме, но ще се преживее. Плувай. Breathe. Воу. Дали е достатъчно? 1, 2, 3, 4. Добре, окей. Поехме си въздух. Почти. Така. Оп. Така. И стига толкова. Не, плувай. Добре. Плувай, ти казах, бе. Окей. Готови сме. Направихме малка платформа. Имаме напредък. Така. Да вземем кофата. Отиваме да си пребереме водата. Мисля, че няма да ни трябва повече. Направихме някаква малка платформа. Махай се. Добре. Мале, огладняхме. Нямаме никаква храна. Уоу. Така, като не си държите мишката, залитате. Така. Оставим кофата с водата.
Да си поставя водата в къбълстон генератора, може би. Добре, оставяме това тук, взимаме къбълстона и тръгваме. Така. Слънцето. Гадост. Колко толкова. Сега видим, ще успеем ли да паднем полека. Добре. Справихме се. Някакво. Сега... Водата все още си тече надолу. Скоро време ще изчезне. Аре де! Стои това. Аз съм 2 блока висок, само да не направя някаква греда. Че вече... Имам пред сен да не е чак толкова важен, но все пак ни е за мисиите. Мисля, че все пак имаме една мисия да построиме къща. То даже това няма да ни стигне. Ох, минахме отдолу. Добре. Това ми беше въпросът дали ще успеем да минем отдолу без да го активираме. Така. При най-малкото докосване на то пясъчен остров всичко ще се срути. И само да направя платформата преди да е станало нощ, защото тук ще бъде бъкано от гадове. Трябва да се върна да остава да взема торчове. Ребе, оградих ли те? Така, тук, така, добре. Сега си направим стълбички. Почти сета. И като тия за торчове, после ще направим. Торчове, ето ги. Добре. Не мога да спринтваме. Не мога да правим нищо. О, аз спринтвам, бе. То за това. Така, торч. Джъмп! Не стана. Добре, чупиме едното и всичко пада долу. Кактус! Две. Що две? Така, си събереме пясъка. И тук имаме обсидиан, диня и тиквени семки. И съндъка. Ето го другия кактус отгоре. Аре де. Опа, взехме си го. Добре. Торчове. По най-бързия начин. Че слънцето залязва. Вече. Така. Тук отгоре един торч. Така. Също не съм решил какво ще правя тук, но за момента така ще го оставим. Трябва да си съберем пясъка. Така, сега. Трябва да ходим до Недъра. Което е забавното. Как ще запалим портала? И за целта ще ни трябва платформа. Където да направим първо портала. Така. Това тук ще го разширим. За да ще направим портала. Така. Сега. Как се прави обсидиан портал? Недър портал. Го разположим така. Тук. Как ще го направя да не е симетричен, бе? Трябват ми две за среда.
шейдърите са епични. Добре. Сега, трябват ни в основата 2. 1-2. Сега, тук поставяме един блок и тук един. Сега, 3 нагоре. 1, 2, 3. И тук 1, 2, 3. Сега поставям един блок там. Правим 1, 2. Али тук така. И уникален. Абе, някой дърво не може да порасне. Така, сега. За да го запалим ни трябва дърво. Имаме блокове дърво, супер. Оставяме всичко. Тук. Така. Да. И сега. Трябва ни малко обсидиан. Аз по обсидиан, боже. Почвам да бъркам вече блокчетата. Така. Не. Така. Как може да се запали портал без флинтен стил? Това е много добре, между другото, да се знае, дори за Vanilla Minecraft. Поради проста причина. Ти е торча, бе. Не там. Поради проста причина, че ако отидете в недъра и някой гаст реши, че просто вие няма да се тръгнете оттам и ви стрелне и ви унищожи портала. И вие нямате флинтен стил в себе си и какво ще правите? Много лесно. Правите една оградка с две блокчета, да може да се расти челата вътре и след това слагате дърво. Ето така. Слагате дърво и го запушвате. И после го ставяте и го чакате малко. Сега ние ще поседиме малко и ще почакаме да се запали. Се надяваме да стане бързо. Или не трябваше да е затворено. Я му да дадем малко въздух. Все пак огън не гори без въздух. И това купче дърво току-що си замина. Добре, ще поседим малко и ще почакаме да се запали. Така че се връщам след малко, когато вече се е запалил. Привет, хора, отново. Ето вече имаме огън, което означава, че скоро време трябва да се запали. Принципно е такъв огън ви трябва. Тая игра, що ме тролна са? Не кажете, че съм читнал нещо и съм си взел флинтен стил и съм си го запалил. Не, всичко при мен е легит. Така че ще ускориме чакането. Ускориме чакането. Добре, малко помням плана. Не. Ще поставим дървета вътре, докато се запали. Защото вече почва да ми втръсва. Сега вече има около 10 минути пред портала.
Добре, хора. Малко ще прекъснеме, защото явно това нещо от време, доста дълго време, епизода ще стане 1 час, предполагам, ако седа така и го гледам. Така че след малко... Оп, запали се! Има надежда! Запали другото! Браво! Ти можеш! Ти сериозно ли обсидиана на гори? Какво ти е бъгнатото, бе? Обсидиана гореше! 2 на 3 на 2. След малко се връщам да проверя какво точно се е бъгнал в цялата история. Само една секунда. Така. Не знам от кое е, дали от снапшота или... така да е, дали от шейдерите или от нещо друго, но имам най-бъгнатата лава на света. На няколко пъти изгорих половината от дървото си само за да пробвам как точно ще се получи. И в крайна краща... гори! Така. Едното изгоряло. Добре. Не знам точно от кое се получи. Разшири го това още малко. Направих го 3 блока да се стича лавата. Поставих дърво още 3 или 4 пъти. Още 3 или 4 пъти се запали обсидиана, но не искаше да се запали портала. Но както и да е. Колко му е? Изгорихме бая дърво. Добре, поне ще отиваме до недра. Помежду другото, не знам, може и от това да е. Махнах аглите, които сложих от Cobblestone. Ако не ви се получава, в Wikipedia пише, че така се прави. И че може да има странични такива, но не знам. Така, оставаме... Не, трябват ни блокчета. Сега, какво ще вземем? Един стак блокчета. Тия 10 тук си седат. Така, окей. И отиваме в недъра. И къде сме в недъра? На втория портал. Не знам защо винаги ми се спамва втори портал. Така да е, винаги се построява втори портал. И трябва да отиваме долу, да си вземем гъбките. Те са доста важни, защото все пак е храна. Тук имаме саплинг, шугаркейн и лед. Което означава, че имаме безкрайно вода. Гледайте сега, с shift трябва да скочи, за да си поставиш блокче. Така. Да, махнах шейдерите, върнах другия снапшот или там каквото се води. И се връщам обратно, вече да мога да построиме. Поне да започнем спауна. То недър портал. Вече ще му върнем аглите. Някакси по-ми харесва с агли. Дървото ни е пораснало. Така, прибираме Cobblestone, това така. Да си направим безкрайно вода. Как се прави безкрайно... добре. Как се прави безкрайно вода? Infinity Water. Да. Стига да не забави така. Сега. Трябват ни 4 купчета. Празно пространство. Така. Сега слагаме 1, 2, 3. Извинявам се. Така, извинявам се. Връщаме се към играта. Какво правих? Да. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Така. Аз лично винаги правя така местото за Infinity Water. Защото някакси
по-готино ми изглежда, не е задължително така. Може 3 купчета в един ред, но на мен така по-ми харесва. Сега взимаме тази вода, едната, и я поставяме тук. И тя почва стича насам. След това, успоредно на купчето вода, което сме сложили, слагаме леда и го чупим. И то се изравнява. И колкото и вода да взимаме, тя се възобновява. Така че вече си имаме безкрайен ресурс с вода. Често си кажа, не знам колко дълъг ще стане клипа с всичкото сглабяне и с всичките неща, които трябва да правя. Но мисля това да е за края на този епизод. Събрахме много неща. Стигнахме до онзи остров. Отидахме до Недъра. И ще остава спална за следващия. Поне ще бъде смях, докато го строя. Така че това ще е всичко от мен и чао!